Бях мъж с една ръка да пускаш ги. Това се нарича характер. Жена с три деца, която не спи. Това се нарича характер. Граничар, който бачка за смешни пари. Това се нарича характер. Съпруга неотлъчно до мъжа си стои. Характер. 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 Так кой съм аз да се оплаквам и от живота ме дец да очаквам. Питаш ме как съм, отговарям ти с песен. Това е прекрасно, нали? Так кой съм аз да се оплаквам и от живота ме дец да очаквам. Питаш ме как съм, отговарям ти с песен. Това е прекрасно. Едва се крепи, но се усмихва. Това се нарича характер. Шумът на реката не стихва. Това се нарича характер. Момчето не проси, а плачка. Това се нарича характер. Силният помага, не мачка. Характер. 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 Ти с песен,